Просто сложете паста за зъби в Кока-кола и ще се шокирате. Знам, че в началото може да звучи странно, но щом видите какво прави това, никога повече няма да гледате старите си тигани по същия начин. Този съвет е прост, мощен и използва съставки, които вече имате у дома. Готови ли сте? Да започваме. Вземете бутилка и налейте 250 мл Кока-кола. След това добавете около една чайна лъжица паста за зъби. Да, същата, която използвате за миене на зъбите. Затворете платно бутилката и я разклатете много добре. След като се разклати, бавно отворете капачката, за да освободите газа, който се е натрупал вътре. Сега внимателно изсипете тази пенеста смес в съд или купа. Знам, че сте любопитни, но повярвайте ми, продължавайте да гледате, няма да повярвате на крайния резултат. Коментирайте по-долу с вашия град. Да видим откъде ни гледате. Сега нека да добавим следващата съставка. 3 супени лъжици препарат за миене на съдове. Всеки аромат или марка ще свърши работа, но днес ще използвам препарат за миене на съдове с аромат на кокос. Това е фантастичен обезмаслител и добавя сила към почистващата смес. След това добавете една пълна супена лъжица сода бикарбонат. Тази съставка е известна с това, че премахва петна, абсорбира миризми и разгражда упорити мазнини. Коментирайте с да, ако ще опитате това у дома. Сега налейте една чаша вода с стайна температура. Това помага да се разреди разтворът достатъчно, за да се пръска лесно и да се разпределя равномерно върху всяка повърхност. След като всичко е напълно смесено, сте готови за последната стъпка. Вземете празна бутилка с пулверизатор и с помощта на фуния прехвърлете разтвора в нея. Уверете се, че е плътно затворена. И така, вие сте направили мощен, изцяло натурален почистващ препарат за алуминий, използвайки ежедневни предмети. Оценете този съвет от 0 до 10. Ще се радвам да знам какво мислите. Нека го изпробваме. Вижте този стар тиган, отцветен, изгорял и пълен с остатъци. Вероятно бихте си помислили, че е за боклука, нали? Не толкова бързо. Напръскайте цялата повърхност с новия си почистващ препарат, особено върху най-мръсните места. Сега вземете телена гъба и изтъркайте повърхността. Веднага ще видите как слоеве мазнини и мръсотия започват да се повдигат. След като премахнете по-голямата част от остатъците, преминете към мека гъба, за да полирате повърхността и да придадете блясък. Знаехте ли подобен трик? Споделете го в коментарите. Изплакнете тигана с чиста вода и се пригответе да бъдете отнесени от въздуха. Разликата е невероятна. Вашият тиган ще изглежда ярък, лъскав и практически като нов. Искате ли да е още по-бляскав? Напръскайте втори слой от разтвора. Оставете го да престои от 5 до 10 минути и изплакнете отново. Резултатите ще говорят сами за себе си. Ако някога сте се мъчили да почистите изгорели или матови алуминиеви съдове за готвене, този трик ще промени играта за вас. Той е бърз, бюджетен и невероятно ефективен. Никога повече няма да ви трябват агресивни химически почистващи препарати, така че опитайте го у дома и не забравяйте да покажете резултатите си. Харесайте, коментирайте и споделете този съвет с някой, който има нужда от него. Благодаря за гледането и ще се видим в следващото видео. Абонирайте се за още съвети.